Включваме Ивайло Чаушев, главен пазарен анализатор в Делта Сток. Добро утро! Добро. Първичното публично предлагане на Rivian идва броени дни след като Тесла влезе в клуб 1 трилион долара. Пазарната капитализация на основаната от Илон Мъск компания надвиши 1 трилион долара. Господин Чаушев, хайпът около Тесла спомогна ли за този успех на Rivian преди няколко часа? Ами да, това е едно от най-нашумелите IPO-та на компании за електрически автомобили, като вече оценката е над 60 милиарда долара. Хайпа около Тесла и като цяло около компаниите за електрически автомобили със сигурност помогна на Rivian да наберат капитал и като цяло за плановете им, но според мен тази помощ е само в краткосрочен план. Защо мислите така? Това е защото всички инвеститори търсят следващата Тесла. Rivian се рекламира като такава, разбира се, но не мисля, че тя ще е следващата Тесла поне за момента. Rivian често се определя и за основен конкурент на Тесла, но доколко е реална тази конкуренция при положение, че Тесла правят седани, а Rivian правят пикапи, SUV и товарни микробуси, ванове? Ами да, Rivian, често се определя като основен конкурент на Тесла, но според мен компанията е много далеч от конкурента на най-голямата компания за електрически автомобили. Да, основният продукт, с който ще се опита да пробият на пазара са електрически пикапи и товарни микробуси, но трябва да се има предвид, че също се очаква Тесла да пусне скоро своя ексцентричен Cybertruck, за който има над половин милион поръчки и очакваният той да се продава за около 40 000 долара. А пък моделите на Rivian започват от 67 000 долара и от около 67 000 долара, което е доста над цената, на която Tesla ще продава. Още няколко големи производителя обмислят пускането на такива пикапи и SUV-те на цени между 40 и 50, най-много 60 000 долара. Да, например Ford, те скоро ще представят своя електрически пикап 150 Lightning, който ще е около 40 000 долара, а електрическия SUV Mach-E вече се продава и бих казал, че изглежда доста добре. Нали, говоряки за конкуренция, тук имаме и General Motors, които скоро ще представят свой пикап, който е електрическа версия на емблематичния Hummer. Скоро след това чакаме от тях и електрическа версия на пикапа Silverado. Относно микробусите, нямат конкуренция от страна на Tesla, но пък, например, към момента Fiat произвеждат своя Educato, който се продава в Европа. Nissan имат своя EV200. Чакаме Ford E-Transit през 2022, пък и Mercedes E-Sprinter също ще започне да се продава в САЩ 2023 година. Тук по-скоро Rivian трябва да се притеснява за конкуренцията от Tesla и другите производители, отколкото обратното. В тази свръхконкурентна среда, която описахте, какви са силните страни, какви са предимствата на Rivian? Ами предимствата на Rivian се явява в това, че първи ще започнат да произвеждат пикапи, които са електрически, те вече нали се продават, но самите бройки са доста ниски. А отделно те имат и подкрепата на Amazon, което е така доста сериозно предимство. Но пък недостатъците на компанията са доста по-сериозни от това. Точно за тази подкрепа от Amazon искам да ви попитам. Гигантът в онлайн търговията държи около 20% от акциите на Rivian и неотдавна направи поръчка от 100 000 ванове, лекотоварни автомобили. Само че оповестената информация от Rivian наскоро показа, че тези 100 000 електромобила не са гарантирани. Бихте ли обяснили? Да, наистина не е малко Amazon да застане зад гърба на някоя компания, но интересното тук е, че изключително рядко виждаме Amazon да притежава такава малка част от дадена компания, а не да притежава мажоритарен дял, за да има пълен контрол над случващото се. Това бих казал, че показва, че Amazon считат компанията за сравнително рискова. Компанията на Безос действително направи поръчка за 100 000 електрически микробуса, но имайки предвид, че има 20% от компанията, това не е особено учудващо. Важното уточнение, нали, е,
че те наистина не са задължени да купят тези 100 000 микробуса и могат да се откажат от тях. Също още едно интересно нещо според споразумението. Амазон имат ексклюзивните права да закупят тези електрически микробуси. Тоест, Rivian не може да продава споменатите на друга компания за 4 години. Независимо дали Амазон реши да ги купи или не. Общо взето към момента, най-непосредствената цел за Rivian е да остави 300 микробуса на Амазон до края на годината, а първите 10 000 до края на 2022. Тоест, в момента целта на компания, оценена на над 60 милиарда долара, е да произведе 10 000 електрически микробуса за Амазон, които може да решат и да не ги купят. Има ли яснота за какво точно ще се използва набраният капитал от Rivian при IPO-то? Ами да, имаме яснота. Основно набраният капитал ще бъде използван за финансиране на растежа, изграждането на нова фабрика в САЩ, повече персонал и увеличаване на закупените суровини и материали, които са нужни за производството на техните модели. Преди няколко месеца Bloomberg съобщи, че е възможно Rivian да инвестират и в трета фабрика в Европа. Има ли повече яснота по тази тема и новини? Имаме някаква информация, но пълна яснота нямаме. Очаква се да е в Великобритания, но пък тук имаме и Германия, която се бори за тази фабрика. Ще видим те първа как ще тръгнат нещата и дали ще се задейства това нещо по-сериозно. Rivian до сега са произвели едва няколко стотин електромобила, като прогнозите за цялата 2021 година са за 1200, а за 2023 за 150 000. Доста голям и рязък скок. Има ли рискове серийното производство на компанията да се забави и да се натъкне на трудности, както се случи с Тесла? Да, определено. Има рискове за серийното производство, които даже между другото се появиха и при първите произведени бройки, защото първите доставки на R1T, техния модел, предвидени за юли, бяха отменени за септември. А пускането на R1S, което е другия модел, беше забавено за есента. Тоест, те имат проблеми да произведат 300 електромобила, камо ли 150 000. Отгоре на това, мисля, че компанията може да има проблеми с технологията, която използват. Колите може да се окажат не особено надежни, все още няма добре изградена инфраструктура за производството, липсват сервизи. Това, между другото, е доста сериозен проблем, който може да удари продажбите им, защото, нали, само за така по-добра представа да придобием, те имат 6 сервизни центъра в САЩ. Например, Tesla има 600 такива и 1100 мобилни сервизни единици. Само още малко информация, нали? General Motors, Ford и Stellaris имат общо над 9600 дилършипа. Тоест, Rivian са доста назад в инфраструктурата, която е необходима за по-сериозни продажби и достигането на тези 150 000. И на финала, какви са коментарите за цената на акцията на Rivian, която беше постигната при IPO-то, на която инвеститорите имаха възможност да запишат нови акции? За мен лично компанията е доста надценена, рисковете са доста сериозни. Основното нещо, с което те привличат инвеститори, е, че Амазон е зад тях и могат да произвеждат пикапи, но има доста сериозна конкуренция, която ще започне да прави това. Договорът с Амазон не е толкова сериозен, колкото се представя. За мен лично компанията изглежда като стартъп, а не като компания, която е готова за IPO. И според мен трябва да се внимава изключително много с инвестициите в такава компания. Благодаря ви много за това включване. Ивайло Чаушев, главен пазарен анализатор в Delta Stock. Като този разговор не е препоръка за вземане на инвестиционно решение.